Здравейте на всички, казвам се Виктор Асенов, на 30 години, незрящ по рождение. Всъщност, трудностите, през които минава един незрящ човек, не е само това, че е незрящ, а това да бъде приет в обществото, това да бъде признат, да може да си намери работа, да му бъде лесно в обучението, в образованието, в университета. Това, което обаче аз правя, е, че спортувам и се занимавам с интересни спортове, но най-вече и най-така интересните и трудни неща, които съм минавал и съм правил в планинското бягане са 160 км персенко ултра, еверестинг, изкачване от точка А до точка Б, в моя случай 19 пъти от хижа Леко до Черни връх за 46 часа без да се спи, за да натрупаме височината, надморската височина на връх Еверест. Това, което съм срещал като трудности, е също хората да им покажа, че няма невъзможно нещо, да намеря бегачи, в случая пейсери, това са хора, които бягат с мене, за да могат да бягат заедно с мене. И да, постоянно намирах, те са различни, факти. Без тези хора, и на тези хора аз съм им много благодарен, защото те са ме подкрепили във всеки момент да мога да бягам аз по тези трудни трасета, планински. Аз посещавам учениците в различни училища из страната, като им разказвам за моите трудности в живота, за това какво е да си незрящ, как се справя човек, давам им пример, показвам им, някой път даже ги поставям и те самите да опитат какво е да си незрящ и им давам възможността те на място да го опитат и по този начин показвам как те трябва да се борят и да учат и да не се отказват и да знаят, че да, днес има трудност и трудността е примерно домашното им, обаче ако те успеят, след това ще могат да постигнат дадената цел и както някой беше казал, аз искам да отида да уча мода в Милано. И аз му казах чудесно, ето, трябва да започнеш да работиш в тази посока и трябва да си помислиш кои са твоите неща, които трябва да правиш, за да постигнеш това нещо, да учиш мода в Милано. И въпреки всичките трудности, аз съм застанал пред тях и вече мога да им дам този опит, който аз съм придобил на тези 30 години. Важно е да учиме, важно е да се развиваме. Лично за мене, това, което аз бих им казал, е, че трябва наистина да го усетят мястото и то наистина да им вдъхва доверие, увереност, за да може това, което те ще получат като знания, да ги използват след това и в своето бъдещо развитие. В професионален план, също и в личностен план, в смисъл да го ползват като трамплин да отскочат напред. Затова е важно да си подберат правилния университет, правилната специалност. Хора, бъдете вдъхновени, не се отказвайте, продължавайте напред. С това, което искам да ме запомните и което бих искал да знаете за мене, е, че не е само зрението, те са и други ежедневни неща, които аз срещам. И тези ежедневни неща ме изграждат като личност, но аз продължавам да се боря. Те не са хич малко. Откази от работа, откази от всякакви други неща, борба в университета за някои материали, достъп до материали, до учебни. Така че да, но факт е, аз не съм се отказал и продължих да се боря до последно. Факт е, в един момент преосмислих моите приоритети, смених ги, но продължих да се боря в други посоки и в други направления. Затова бъдете борбени, не се отказвайте и ползвайте образованието по вашия начин да ви даде възможност от скок и трамплин да се развиете в вашата посока.